Случаят Петрохан Околчица. Какво се случи и защо остава мистерия? Случаят Петрохан Околчица е от онези загадъчни истории, които вместо отговори оставят след себе си все повече въпроси. 6 мъртви тела на 6 души, 3 от тях край запалена хижа и още 3 в отдалечен кемпер в Стара планина. Официалните версии говорят за брутални убийства и самоубийства, но когато подредим случилото се хронологично, започва да се появяват разминавания, липсващи детайли и много странни съвпадения. В това видео ще разгледаме фактите до момента по случая, официалната информация и детайлите, които остават необяснени. Абонирайте се за канала Разбулени мистерии и таинствени загадки, ако се интересувате от необясними случаи, загадки и неразкрити истории. Нека да започнем първо с малко въвеждаща информация относно местоположението на престъплението. Проходът Петрохан е разположен в Стара планина, в западната част на България, близост до сръбската граница. Районът е известен със своята отдалеченост, труден достъп и сурови климатични условия, особено през зимните месеци. Именно в този осамотен и трудно достъпен район се намира хижата, около която започва трагедията. Сградата е частна собственост и години наред е използвана от ограничен кръг хора, свързани с НПО организация, представяща се като природозащитна и ориентирана към живот сред природата, известна под името Национална агенция за контрол на защитените територии. Точно там се разиграват събитията, които по-късно ще бъдат определени като един от най-мистериозните и противоречиви криминални случаи в съвременната българска история. В коментари в описанието на клипа ще ви приложим и линк към интересна статия относно тяхната организация, която, ако имате интерес и желаете, можете да прочетете. Сега нека разгледаме и това, което е официално потвърдено относно необяснимите 6 смъртни случая. На 2 февруари 2026 година в отдалечен район близо до прохода Петрохан биват открити телата на 3 мъже с огнеострелни рани, непосредствена близост до хижа, която впоследствие е обхваната от пожар. Разследването започва незабавно, а първоначалната информация, достигнала до обществеността, създава впечатлението, че случаят е относително ясен. Само че още в самото начало започва да се появяват множество въпроси, които с времето стават все повече и повече. Въпроси около времето на събитията, начина по който са открити телата. Въпроси и около пожара, кога точно е възникнал и каква е връзката му със случилото се преди това. От този момент нататък информацията започва да се разминава в различни източници. С напредването на разследването започва да се появяват всякакви различни версии, от много добре обмислена екзекуция, осъществена от висшестоящи власти и тайни служби, до смърт заради злато, намерено в пещерите на Стара планина, до педофилия, сектанство, злоупотреби, износ на наркотици или оръжия, незаконни дейности. Част от тях са официални, други базирани на експертни мнения или журналистически разследвания. Общото между всички тях е едно – липсва крайната пълна, ясна и непротиворечива картина на случилото се. Само няколко дни по-късно, на 8 февруари, следва нов шокиращ обрат. В кемпер, намиращ се под връх Околчица, на около 100 км от първото местопроизшествие, са открити още 3 тела на 51 годишен мъж, 22 годишен младеж и 15 годишно момче. Според разследващите, тези 3 души са били пряко свързани с първата група, открита край хижата на Петрохан. Така общият брой на загиналите достига 6, а случаят придобива мащаб, който привлича не само национален, но и международен интерес. Някои анализатори и разследващи дори го оприличават на сюжет от сериала Twin Peaks, заради странната комбинация от изолирано място, липсващи мотиви и усещане, че нещо съществено остава скрито. Според официалната информация, разследващите органи стигат до извода, че част от загиналите са били убити, а други са извършили самоубийство, но конкретните мотива за тези действия остават неясни. Прокуратурата обяви, че при случая с кемпера най-вероятно става дума за 2 убийства, последвани от самоубийство, докато при хижата версията е различна. Според официалната информация, телата са били намерени в близост до постройката, която по-късно е била обхваната от пожар. Разследващите обявиха, че огънят е бил умишлено предизвикан.
Прокуратурата подчерта, че разследването продължава и че към момента няма напълно категорични заключения за мотивите за тези действия, които да обяснят цялостната логика на събитията. Това официално становище първоначално до някъде успокои част от обществото, но остави много ключови въпроси без отговор. Един от ключовите въпроси, които експертите поставиха е: защо не е открита ясна причина, която да събере всичко в една логична картина? Защото няколко ключови елемента, които обикновено изграждат мотив и хронология, липсват, противоречат си или не са публично обяснени. Някои от разказите за случилото се не съвпадат с други свидетелства. Това създаде сред експертите предположения дали групата около хижата е имала специфични вярвания, които биха могли да окажат влияние върху поведението им. На този етап няма официално потвърждение, че мотивите са култови, религиозни или мистични, въпреки множеството спекулации в медиите и онлайн пространството. Това са теории и анализи, които хората обсъждат въз основа на наличните факти, развивайки различни теории. В социалните медии и дискусии започнаха да се появяват различни версии, като вътрешни конфликти, психологически проблеми, религиозни или духовни убеждения, външна намеса, отключвайки всякакви конспиративни теории. Нито една от тези версии обаче не е официално потвърдена. Присъствието на непълнолетен променя изцяло логиката на събитията, а въпросите около травмите, куршумите и времето на смъртта остават без публични отговори. Вместо една цялостна картина, виждаме отделни фрагменти. И когато фрагментите не се подреждат, случаят не може да бъде затворен в съзнанието на обществото. Едно е сигурно, това не е история, която може да бъде обяснена с едно изречение или едно мнение. Това е сложна комбинация от човешки съдби, събития и обстоятелства, които заслужават внимателен анализ. Ако искате да проследите подробно случилото се по часове и минути, можете да прочетете следната статия, за която оставяме линк в описание и коментари. Имената и профилите на тримата мъже, чието мъртви тела са открити край хижа Петрохан. Публикации в българските медии дадоха конкретна информация за първите 3 жертви от местопроизшествието в хижата. Ивайло Иванов на 49 години, Дечо Илиев на 45 години и Пламен Статев на 51 години. Според официалните данни, при първото откриване на телата край хижата Петрохан, разследващите установили, че откритите мъже не са случайно туристи, а са живеели почти постоянно в хижата, описани като приятели и много близки помежду си. Хижата е била частна постройка, използвана продължително време. Групата е живеела изолирано, с ограничени контакти с външния свят. Представили са се като хора, близки до природата, с екологични и духовни интереси. Някои медийни публикации дават допълнителни детайли за професионалния им живот, като това, че те не съответстват на традиционната представа за паравоенни или специализирана група. Професиите на тримата мъже са били счетоводител, консултант и природозащитник. Това се споменава в криминално-аналитично издание, което сравнява профилите им с по-широките очаквания за рейнджери или специализирани групи. Тоест, по професии те не изглеждат като хора, които членуват в паравоенни или строго структурирани организации. Останалите трима и техните мъртви тела, намерени при кемпера под връх Околчица. На 8 февруари, няколко дни след намирането на телата край хижата Петрохан, разследването поема неочакван обрат. В отдалечен район под връх Околчица, на около 100 км от Петрохан, бива открит кемпер, в който са намерени още 3 тела. Официалните данни от балистичните експертизи посочват имената и на останалите 3 възрастни мъже и 1 младеж. Ивайло Калушев на 51 години, Николай Златков на 22 години и Александър Макулев на 15 години, който е непълнолетен. По-нататък в разследването се уточни, че най-младият Александър е бил убит, а не е извършил самоубийство. Според балистичните експертизи, единствено по неговите ръце не е имало барутни следи, което категорично изключва версията за самоубийство. Според прокуратурата и официалната експертиза, един от възрастните мъже убива останалите, след това се самоубива. Но не е обяснено защо, не е обяснено кога точно, не е обяснена психологическата динамика и няма публичен мотив. Това е вторият голям проблем. Официална версия има, но обяснение няма. Какво се знае за връзката между тях?
Според прокурорските изявления, тримата в кемпера са били свързани с първата група, открита край хижата. Липсват официални данни кой какво точно е правил в хижата, какви роли е имал или дали е бил формален член на организация. Тоест, от документите и публичните изявления не е ясно дали тези мъже са били част от формална група с устав, лидер, правила и цели, каквато би представлявала законно регистрирана организация. Информация за организацията, в която са членували. Едноименни медийни публикации твърдят, че мъжете са били част от група, която се е представила като природозащитна, действаща в отдалечени региони, със съвместен живот в хижата, духовно ориентирана общност извън системата. По официални данни, изнесени от МВР, прокуратурата и журналистически разследвания, групата е действала като затворена общност, е обитавала изолирана хижа в планински район, е поддържала ограничен контакт с външния свят, е функционирала около общи правила, иерархия и лидерска фигура. Става дума за затворена общност, която е живеела далеч от обществото и е поддържала собствен начин на живот. Официална формулировка, използвана от институциите, е затворено общество с елементи на секта. По характеристиките си тя попада в категорията на така наречените изолирани идеологически общности, които комбинират духовни идеи, отказ от модерния свят и участие в него, строга вътрешна структура и често имат харизматичен водач, ясно разграничение ние срещу външните, вътрешни правила, които не се споделят публично. Членовете. Какво може да се каже конкретно за тях? Те са били от различни възрасти, с предишен нормален живот извън общността. Някои от тях са прекъснали връзки със своите семейства, са сменили начина си на живот, са се установили дългосрочно да живеят в среда на изолация. Какво не е потвърдено публично? Точни роли на всеки един в тази организация, освен предполагаемият им лидер. Да са се занимавали с престъпни дейности, конкретни диагнози за тяхното психологическо състояние, официална регистрация като секта. Според разследващи източници, един от ключовите членове на общността е бил възприеман като духовен водач. Хора, запознати с дейността на групата и близки до тях, го описват като човек с влияние върху решенията на останалите. От събраната медийна информация, живеели са продължително време заедно, самоиздържали са се чрез средства събрани от дарения, прекарвали са време сред природата, четяли са духовна, философска и религиозна литература, избягвали са класическия градски начин на живот. Важно, няма доказателства за насилие вътре в групата преди трагедията, принуда или изолиране против волята на членове. Кои са членовете на групата? Нека опишем по-отделно хората от групата, доколкото има публична информация в медиите за тях и това кои са били те и с какво точно са се занимавали. Трябва да се има предвид, че много детайли за личния им живот не са официално потвърдени, а идват от интервюта на близки, свидетели или журналистически разследвания. Ивайло Калушев, лидерът на групата, позиция в групата, духовен водач и организатор, биография. Възраст 51 години, известен в някои религиозни среди като духовен учител, лама или гуру. Свързан с различни духовни практики, медитация, източна философия, будистки идеи. Медиите често е описван като човек, който създава общност около природозащитни и духовни практики. Дейност. Участва в неправителствена структура, свързана с контрол на защитени територии и дейности на рейнджери. Групата е извършвала патрули срещу незаконна сеч в района, наблюдение на защитени територии, обучение на млади хора относно планински умения и оцеляване. Идеология. По разкази на последователи, той има усилен интерес към будистката философия, медитация, духовно развитие и живот извън традиционната социална система. Именно около него се е формирала и малката общност от хора, които прекарват време в хижата в Стара планина и участват в духовните практики, които той е организирал. В собствената си биография Ивайло Калушев се е представил като сертифициран хипнотерапевт с дългогодишна практика. Според публикувана информация, до 2020 година той е провел над 8000 хипнотични сесии. Част от тях включвали техники за навлизане в дълбоки трансови състояния и така наречената регресия към минали животи, практика, която се използва в някои духовни и терапевтични среди.
Калушев създал и собствено духовно общество, наречено Скай Дарма или в превод Небесна Дхарма. Чрез него привлича последователи и ученици, които проявяват интерес към медитация, духовно развитие и алтернативни методи за работа със съзнанието. В описание на хора, запознати с дейността му, той е използвал нестандартни методи и е предпочитал да работи предимно с хора, които вече имат опит в духовните практики. Жители на райони, в които Калушев е пребивавал, са разказвали пред медии, че той е провеждал хипнотични сеанси, при които участниците били водени към спомени, които според тях принадлежат на минали животи. Някои от участниците описвали тези преживявания като силно трансформиращи и променящи мирогледа им. Други обаче били на мнение, че подобни сеанси са оставили от тях усещане за тревожност и психологически натиск. Тези противоречиви оценки допълнително засилват мистерията около личността на Калушев и влиянието му върху хората, които са били част от неговата общност. След откриването на телата и началото на разследването, името на Ивайло Калушев става ключово за опитите да се разбере какво точно се е случило в последните дни преди трагедията. Според официалната версия на разследващите, той е свързан с последователността от събития, довели до смъртта на останалите. Но въпреки това, много от детайлите около неговата роля и мотивите за случилото се оставят ненапълно изяснени. Токсикологичната експертиза. Какво е открито в кръвта на Калушев? Един от най-обсъжданите детайли в разследването е токсикологичната експертиза на Ивайло Калушев. Разследващите съобщават, че в кръвта му е открито веществото фенобарбитал, медикамент със силно въздействие върху централната нервна система. Фенобарбиталът принадлежи към групата на барбитуратите. Това са лекарства, които потискат мозъчната активност и могат да предизвикат дълбока седация и сън. В медицината веществото се използва основно за лечение на епилепсия и тежки гърчове. В миналото е било прилагано и при тревожност и безсъние, но днес употребата му е силно ограничена заради риска от зависимост и интоксикация. При по-високи дози фенобарбиталът може да доведе до сериозно забавяне на реакциите, нарушена координация и силна сънливост. В случай на предозиране той може да потисне дишането и да доведе до кома. Откриването на подобно вещество повдига няколко важни въпроса. Първият е дали медикаментът е бил приет доброволно. Възможно е той да е бил използван като част от терапия или просто като успокоително средство. Вторият въпрос е свързан с количеството на веществото. Значение е дали концентрацията е била достатъчна, за да повлияе значително на съзнанието, координацията или способността за вземане на решение. И третият въпрос е може би най-важният. Дали това вещество е могло да изиграе роля в последователността на събитията. Ако човек се намира под силното въздействие на седативни медикаменти, неговата преценка, реакция и контрол върху действията му могат да бъдат сериозно нарушени. До момента обаче няма публично представена подробна информация за това кога е било прието. Ако човек е под силното въздействие на барбитурат, като фенобарбитал, неговата концентрация, координация и реакция могат да бъдат сериозно нарушени. Това означава, че извършването на сложни или координирани действия става значително по-трудно. Именно за това някои експерти поставят въпроса дали човек, който е под въздействието на подобно вещество, би могъл да извърши поредица от прецизни действия, каквито се предполага в някои версии на случилото се. Отговорът на този въпрос зависи от нещо много важно – точната концентрация на веществото в организма. Концентрацията е от решаващо значение. Малка доза може да има умерен седативен ефект, докато по-висока може значително да повлияе на съзнанието и поведението. Не е ясно и дали е било използвано по медицински причини или в друг контекст. До момента няма публична информация той да е страдал от заболяване, при което се изписва фенобарбитал. Освен това, фенобарбиталът не е типичен седатив в съвременната медицина. Последните десетилетия той до голяма степен е заменен от други медикаменти, които са по-безопасни и по-лесни за контролиране. Затова някои специалисти смятат, че присъствието на фенобарбитал е необичайен детайл, който изисква по-подробно обяснение, особено ако човекът няма медицинска причина да го приема. В редица случаи на масови самоубийства или култови движения са използвани вещества, които потискат съзнанието и намаляват страха. Целта е била да се намали съпротивата и да се създаде
създаде усещане за спокойствие или примирение. Такива вещества могат да забавят реакциите и да направят хората по-податливи на внушение. Но е важно да се подчертае нещо много съществено. В случая с Петрохан и околчица няма доказателства, че фенобарбитал е бил използван по подобен начин. Без тези ключови детайли е трудно да се направи точна оценка за ролята му в последните часове преди трагедията. Така токсикологичната експертиза се превръща в още едно парче от сложния пъзел, който разследващите все още се опитват да подредят. Спасителят от духлата. Друг интересен факт около личността на Калушев е, че през 2010 година BTV отразява успешна акция в най-дългата пещера у нас, описвайки ситуацията около спасените и техните близки, като самият той се явява един от екипа спасители. 15 години преди трагедията при Петрохан, името на Ивайло Калушев се появява в медиите в съвсем различен контекст. През 2010 година пещерата Духлата край село Боснек се превръща в сцена на една от най-драматичните спасителни операции в България. Няма проблем. Детенцето може би трябва да се стопи малко, но не е хипотермия, няма никакъв проблем. Много трудно може да се предвиди кога ще се дигне водата в пещерата. През последните може би 20 години това се случва, мисля, че 4 пъти. Но те са видяли, че водата се дига, според мен. Но това си вече тяхна работа. Добре, че са живи здрави там нататък. Добре, благодаря ти. А ти сега си спасителят? Аз съм спасител, да. Не, героят. Не съм герой. Аз съм само спасител. Излезе Иво Калушев. 7 души, 4 пещерняци и 3 деца остават блокирани дълбоко под земята. Причината са внезапно придошли подземни води, които заливат проходите и на практика отрязват пътя им към изхода. В продължение на повече от 48 часа групата остава затворена в лабиринта на пещерата, докато спасителни екипи се опитват да достигнат до тях. Операцията е изключително сложна и рискова. В нея участват около 60 спасители, а действията се координират от известния пещерен спасител Атанас Русев. За да се намали нивото на водата, се налага дори използването на тежка техника, включително багер за отводняване. Сред хората, които се включват активно в спасителната мисия, е Ивайло Калушев. Той е част от екипа, който помага за извеждането на блокираните хора през по-слабо известен вход на пещерата. След часове напрежение операцията завършва успешно и всички 7 души са изведени живи на повърхността. По това време Калушев се откроява като един от ключовите участници в спасителната акция. Този детайл в биографията му показва една съвсем различна страна от живота му, човек, който участва в спасителна операция и помага за извеждането на хора от една изключително опасна ситуация. Именно за това за мнозина контрастът между тази история и трагичните събития години по-късно край Петрохан изглежда още по-труден за разбиране. Представяме ви едно интересно интервю на Ивайло Калушев и Ивайло Иванов преди трагедията в Петрохан. Линк в коментарите и в описанието под видеоклипа. Николай Златков, младият последовател, възраст около 22 години, биография. Вторият най-млад по възраст присъединил се към групата на Калушев, свързани с природозащитни дейности и рейнджерска подготовка. Роля в групата. Според някои свидетелства е бил един от най-близките ученици на Калушев, като участвал в различни патрули по охраняване на територии в планината, както и различни обучения по гмуркане и по оцеляване. Николай Златков е един от хората, чието име се появява в разследването около трагичните събития, свързани с случая Петрохан, като единият от тримата загинали, открити по-късно в кемпера под връх Околчица. По информация от медийни публикации, Златков е бил млад мъж, който през по-голяма част от младежките си години се интересувал силно от духовни практики, самоусъвършенстване и алтернативни форми на духовно развитие. Точно този интерес го отвел до общността, свързана с Ивайло Калушев и присъединяването му към нея. Твърди се, че Златков е бил един от хората, които активно са участвали в дейностите на групата около хижата. Там членовете на общността прекарвали време заедно, провеждали духовни практики, обсъждали философски идеи и се опитвали да изградят общност, основана на взаимна подкрепа и духовно развитие. Някои от хората, които са били в контакт с групата, описвали атмосферата като силно сплотена, но също така и доста затворена за външни хора. Според тези разкази, участниците в общността прекарвали продължителни периоди
периоди заедно в планината, далеч от градската среда. Именно тази затвореност на групата по-късно става една от причините разследващите да говорят за структура, която има характеристики на затворено общество или общност със силно вътрешно влияние. Ролята на Николай Златков в тази общност остава ненапълно ясна. Няма официална информация, която да показва, че той е заемал лидерска позиция. По-скоро изглежда, че е бил част от хората, които са следвали идеите и практиките, представени от Калушев. След трагичните събития, неговото име се появява в разследването като една от жертвите, намерени в кемпера. Според резултатите от аутопсията, той е починал от огнестрелна рана в главата. Една от експертните оценки, цитирани в медийни анализи, предполага, че нараняването може да е резултат от рикошет на куршум, което допълнително усложнява опитите да се възстанови точната последователност на събитията. Александър Макулев, непълнолетният участник и най-младата жертва в трагичния случай. Възраст 15 години. Сред шестимата загинали в случая Петрохан има едно име, което предизвиква особено силна реакция в обществото. Това е 15-годишният Александър Макулев. Александър е най-младият човек, свързан с тази трагедия. Хора от неговото обкръжение го описват като тихо и чувствително момче, което се интересувало от различни духовни теми и търсело отговори на въпроси, свързани с смисъла на живота. Биография. Живеел е и прекарвал значителна част от времето си из групата на Калушев. Баща му е заявил пред разследващите, че детето е било при Калушев от няколко години, където се обучавал на различни дейности. Неговото участие в общността е един от най-силно дискутираните аспекти, защото е бил непълнолетен и е живял дълго време извън традиционната образователна система. Като непълнолетен, той се оказва в среда, доминирана от възрастни хора и сложни духовни идеи, което поражда множество въпроси за влиянието, което тази общност може да оказва върху него. Известно е, че в началото на февруари той се намира заедно с двама възрастни мъже, Николай Златков и друг член на групата в кемпер, разположен в района под връх Околчица. Именно там, дни след първоначалните събития при хижа Петрохан, са открити телата на тримата. Поред резултатите от аутопсията, Александър е починал от огнестрелна рана в областта на главата. Съдебно-медицинските данни, цитирани в медийни анализи, сочат и нещо, което поражда допълнителни въпроси около последните часове от живота му. Преди да бъде убит с изстрел в слепоочието, момчето е било жестоко пребито, като по тялото и лицето му са открити многобройни следи от насилие. Тези разкрития от аутопсията поставят под въпрос първоначалната версия на разследващите, че Ивайло Калушев е извършил убийствата и след това се е самоубил. Ивайло Иванов Ивей, един от мъжете, открити мъртви край хижата. Възраст 49 години. Дейност. Притежавал е законно оръжие. Участвал в охраната и дейностите около хижата и рейнджърската структура. Роля. Той е един от тримата мъже, открити мъртви край хижа Петрохан на 2 февруари 2026 година, заедно с 45-годишния Дечо Василев и 51-годишния Пламен Статев. По информация от публични медийни източници, Иванов също е бил част от хората, които поддържали контакт с групата около хижата и участват в дейностите, организирани там. По описание на свидетели, той е бил част от по-старото ядро на общността, което поддържало базата в планината. Подобно на останалите членове на тази общност, той е проявявал интерес към духовни практики, философия и алтернативни методи за личностно развитие. Ивайло Иванов е сред хората, които присъстват в хижата в дните преди трагичните събития. Когато по-късно телата са открити, разследващите установяват, че той е починал от огнестрелна рана. Дечо Василев, възраст 45 години. Той е другият от тримата мъже, чието тела са открити край хижа Петрохан на 2 февруари 2026 година. Заедно с Ивайло Иванов и Пламен Статев, той става част от трагичната и мистериозна история, която по-късно се превръща в национален медиен фокус. Дечо Василев е описван като човек с активен и авантюристичен живот. Той е проявявал интерес към планинарство, към природата и към активности на открито, което го е отвеждало често в планинските райони, включително в Стара планина. Пускаме информация от онлайн медиите относно официалните експертизи за смъртта на шестимата. Ивайло Калушев. Лобно място Врачански Балкан. Причина за смъртта – огнестрелна рана. Балистична експертиза – множество барутни частици. Първоначалният балистичен анализ сочи, че по ръцете на Ивайло Калушев има множество барутни частици, както и по дланите на Николай Златков. Александър Макулев. Лобно място Врачански Балкан. Причина за смъртта – огнестрелна рана. Балистична експертиза – липсват барутни частици. По ръцете на 15-годишното момче обаче такива липсват. При него причината за смъртта е огнестрелната рана. Ивайло Иванов.
Лобно място хижа Петрохан. Причина за смъртта – огнестрелна рана. Други наранявания – силно окървавени ръце. Балистична експертиза – назначена допълнително. Очаква се съдебно-медицинската експертиза на третото тяло, това на Ивайло Иванов, открито в района на хижата край Петрохан, който е бил с частично изгорял панталон. Изготвени са част от назначените балистични експертизи. Според заключенията им по дясната ръка на Василев и по дясната ръка на Статев има барутни частици. По състав те съответстват на микрочастици, установени по цевите на трите оръжия, които са намерени до телата. Ръцете на Иванов са силно окървавени, поради което е назначена допълнителна експертиза за наличие на барутни частици, както и по дрехите. Според Прокуратурата на Република България продължава работата и по установяване на периода на настъпване на смъртта на трите лица, открити в кемпера под връх Околчица. От първоначалния балистичен анализ се установява, че по ръцете на Ивайло Калушев има множество барутни частици, по ръцете на Николай Златков също са налични барутни частици, а по ръцете на малолетното момче липсват такива. Дечо Василев. Лобно място хижа Петрохан. Причина за смъртта – огнестрелна рана. Начин от близко разстояние. Оръжие 9 мм пистолет. Други наранявания. Изгаряне на китките и дланите. Балистична експертиза. Барутни части по дясната ръка. Дечо Василев също е загинал от изстрел с 9 мм оръжие, произведен от много близко разстояние. При него установени са изгаряния на китките и дланите, които вероятно са получени при възпламеняване на запалителна течност, покриваща ръцете. Огнестрелното нараняване, причинило смъртта, е възможно да бъде причинено от ръката на жертвата, показва експертизата. Според Прокуратурата на Република България, смъртта на Дечо Василев е причинена от огнестрелно нараняване с 9 мм оръжие от много близко разстояние. Установени са изгаряния на китките и дланите, които вероятно са получени при възпламеняване на запалителна течност, покриваща ръцете. Констатираното огнестрелно нараняване, причинило смъртта, е възможно да бъде причинено и със собствена ръка на пострадалия, показва експертизата. Пламен Статев. Лобно място хижа Петрохан. Причина за смъртта – огнестрелна рана. Начин от упор. Оръжие 9 мм пистолет. Други наранявания. Опърляне на вежди и брада. Балистична експертиза. Барутни части по дясната ръка. Заключенията от експертизите на две от телата, открити край хижата, показват следното. Смъртта на Пламен Статев се дължи на изстрел от упор в главата с огнестрелно оръжие калибър 9 мм. Установено е опърляне на веждите и брадата на мъжа, без изгаряния по главата и без термични изгаряния по лицето, което е характерно за засегнати при предизвикване на пожар или възпламеняване на изтекло гориво. Според Прокуратурата на Република България, смъртта на Пламен Статев се дължи на огнестрелно нараняване на главата, причинено от изстрел от огнестрелно оръжие калибър 9 мм, произведен от упор. Установено е опърляне на вежди, брада, без изгаряния на космената част на главата и без термични изгаряния на лицето, което е характерно при лица, предизвикващи пожар или възпламеняване на изтекло гориво. Деян Илиев. Главният свидетел видял трите мъртви трупа край хижата. Той е известен още в медийното пространство и като мексиканеца, явявайки се ключов свидетел по случая с намерените три трупа по пожарената хижа Петрохан през февруари 2026 година. Той е човекът, който пръв открива телата и подава сигнал на спешния телефон 112. Основни акценти в показанията и информацията около него. Откриване на телата. Деян Илиев свидетелства, че открия телата в хижата, като описва наличието на много гилзи вътре. Съмнителни мъже с АТВ-та. В показанията си Илиев споменава, че е видял група мъже с АТВ-та в района на село Гинци, недалеч от мястото на инцидента. Насоки по телефона. Според разкритие от разпитите по време на откриването на жертвите, Илиев е бил в контакт по телефона с човек, който му е казвал какво да прави. Връзки и изчезване. Медиите съобщават, че Деян Илиев е напуснал страната малко след разпита, като съществуват предположения, че се е отправил към Мексико, откъдето е съпругата му. Появиха се данни, че баща му е свързан с бившата държавна сигурност. Разместване на труповете. Изтекла информация в медиите предполага, че в показанията си Илиев е признал за разместване на труповете преди идването на полицията. Това, което знаем е, че в изнесени показания, за които се твърди, че са от 12-часовият разпит на Деян пред разследващите, се споменава, че той отишъл в хижата на 2 февруари, за да провери какво става. Предната вечер е получил съобщение от Ивайло Калушев, гласящо: „С Богом, приятелю, ние много се уморихме и нямаме повече сили“, както и допълнението: „Върни се в Мексико“.
Майката на Калушев също му се обадила, че получила притеснително съобщение от сина си. Заради навалелия сняг Деян не успял да се качи в неделя и отишъл в понеделник при първата си възможност. Ето какво разказва той пред полицейските органи. На около 5-10 метра от входа, в близост до колибата на голямото куче, на земята върху снега, видях да лежат 3 тела, които не мърдаха. Извиках към тях, но никой не помръдна. Приближих се и видях, че това са Пламен, Дечо и Ивайло Иванов. Пламен и Ивайло лежаха по гръб, докато Дечо лежеше по очи и беше в средата между Пламен и Ивайло. И тримата бяха мъртви с кръв по главите. Кожата на лицето и на тримата беше пепелява на цвят. До Пламен на земята видях да лежи един черен на цвят пистолет. Качих се по стълбите и видях, че коридорът на втория етаж е целият в пушек и нищо не се виждаше. Затова реших да изляза. В фоайето на първия етаж на земята имаше разпръснати много гилзи по нея, може би десетки на брой, точно като на филм с голяма престрелка. Гилзите бяха с дължината до 4 см и дебели 7-8 мм и бяха пръснати навсякъде по земята. Според мен гилзите не бяха от патрони за пистолет, а по-дълги и със сигурност по-дебели. Това сочат показанията на Деян, които разпространи Нова телевизия. Междувременно в медиите изтече снимка на труповете, след което бързо беше свалена, на която се виждаше, че Пламен Статев и Дечо Василев лежат по гръб, а Ивайло Иванов Ивей е в средата по корем. Именно на него му е пърлен панталонът. Остава непонятно и необяснимо как е възможно Деян да обърка местоположението на приятелите си, с които се познават от години. Психолози отдават това на първоначалния шок от видяното. Разследващите след това съобщават, че именно тялото на Ивайло е намерено с частично изгоряла дреха панталон. Освен това, ръцете му били силно окървавени, поради което е назначена допълнителна експертиза за наличие на барутни частици по дрехите. Благодарим ви, че гледахте. Абонирайте се за нашия канал и натиснете камбанката, за да получавате известия и да можете да следите нашите нови интересни видеа. Харесайте, споделяйте и коментирайте видеото, за да достигне до повече хора.